Здравейте отново! Продължавам поредицата от видеа, свързани с произхода на рударите, живеещи в България, както и в почти всички балкански държави. Първо да дам пояснение кои са рударите в България. Рударите в България с това име може би не са познати в по-голямата част от българските граждани. Рударите в България са познати с псевдонима, наименованието дадено им от българите, а именно името Купанари. Какво означава Купанари? По принцип, както казах, това е едно наименование, псевдоним, дадено на рударите на базата на техният древен стар поминък, дървообработването. На времето рударите, за да се препитават, за да изхранват техните семейства, те са били изкусни майстори на обработката на дърво и от дървото са произвеждали лъжици, копанки, вретина и така нататък, все нужни за домакинствата в миналото. И на тази база на тях са им казали Купанари в България. Което не е правилно, това не е истинското име на рударите, а истинското име, както казах, това е рудари. Така се наричат рударите помежду тях от най-древни времена. И ще дам сега едно пояснение. Какво означава рудари? Самото име рудари е съставено от две думи. Руда и ари. Свързани са две думи. Рудари. Какво означава руда? Защото много спекулации има в днешно време, като името руда се свързва с рудниците и добива на руда, което е на български преведено миньори. Това не е правилно, тъй като на нашия роден език на рударите, който е румънски, това трябва да се знае, че рударите в България говорят роден румънски език. Народният румънски език руда означава роднини, роднина. Така че трябва да се спре с спекулацията, че рударите произлизат от рудниците, а напротив, рударите, руда, произлиза от род, роднина. И другата дума е ари, което е съкратеното на слънце. На нашият роден език на рударите слънце се нарича суари. Значи и се получават двете думи рудари. Руда доказва, че всички рудари имат един общ корен, затова се наричат роднини, и ари, че те на времето са почитали в древните времена, са почитали като бог слънцето и затова са добавили съкратеното ари. Рудари може да се преведе на български като децата на светлината или на слънцето. Руда също може да се преведе като единоначалие, оттам, откъдето произходят рударите. И всъщност рударите трябва да се знае в България, че са преките потомци на дако-траките. Това е безспорен факт. За съжаление факт, който през годините умишлено се укрива както в България, така и в почти всички балкански държави, където живеят рударите, и се правят всякакви опити рударите да бъдат причислени към под ромския знаменател, като вид роми, което е неправилно, дори бих казал, е
може да се откачестви като престъпление срещу този древен народ. Много хора ще се запитат защо родари, а не траки се наричаме. И ще дам това пояснение. Още Херодот, бащата на историята, е писал, че самите траки, които са били коренното население, дакотраките, защото почти всички тракийски племена произхождат от най-древното старо тракийско племе Даки, оттам вече се преселват на Балканския полуостров и получават вече съответно различни имена. Самите траки помежду тях не се наричали с името траки, а с името траки са ги наричали чуждите хора. Чуждите хора са ги наричали така, с това име, а самите дакотраки помежду тях се наричали рудари. И трябва да знаете, извинете, че до ден днешен самите траки, които не са изчезнали, трябва да знаете, не са изчезнали и продължават да живеят и до ден днешен по българските земи, както и споменах и в почти всички балкански държави, помежду тях се наричат с това древно име рудари. По принцип, съществуват два вида траки, дакотраки тук на Балканите. Едните дакотраки са тези, които са приели Римската империя. Знаете, че Римската империя е завладяла тук тракийските племена. Част от дакотраките са приели Римската империя. Те са станали пълноправни римски граждани, живеели са в римските градове и за толкова хиляди години започнали да се наричат помежду тях румъни. Румъни, което означава римляни. А същите румъни на времето преди Римската империя да ги превземе тук в Тракия, на Балканите, те също са били рудари. Но те, пак повтарям, са приели Римската империя, станали са римски граждани и за толкова хиляди години са започнали да се наричат помежду си румъни, което е синоним, означава римляни. А другите траки, които са останали, са предпочели свободата си, не са приели Римската империя, те са останали със старото си име рудари. Те не са живеели в римските градове, те са живеели изолирано в планини, гори и оттам до ден днешен те са запазили името рудари и затова са започнали, за да оцеляват, да произвеждат, както казах, да се занимават с дърводелие, да произвеждат лъжици, копанки и така нататък да се прехранват. Но и двата народа са с един и същи произход, рударите и румънците, говорят един и същи дако-тракийски език, който се е запазил до ден днешен и в съвремието, тъй като съвременната румънска нация е създадена от даките и на базата на Римската империя дако-тракийският език е бил преименуван в румънски. Значи съвременният румънски език фактически е дако-тракийският език, който е бил езикът на рударите, които са всъщност дако-траките. Така че този изстрадал народ, рударите, крайно време е в днешно време истината за него да излезе на бял свят, да се признае тази неоспорима истина, че рударите са най-чисто запазените дако-траки тук на Балканите. И фактически на базата на родният им румънски език, пак повтарям, дако-тракийски, преименуван в румънски, и има вече създадена румънска нация, рударите трябва да бъдат причислени като неделима част от съвременната румънска нация и да се спре с манипулацията и престъплението, което се оказва така срещу тях, да бъдат представени като част от ромите
които също живеят тук на Балканите, както в цяла Европа, но за тях се знае вече, че те са съвсем друг народ, които са дошли и са се преселили тук от Индия и техният език е коренно различен, нарича се хинди в съвремието. Нямат никаква връзка с румънският език. Така че за сега спирам до тук. Има още какви данни, какви сведения да се дадат за родарите, но ще продължа в следващите ми емисии, където ще се спра по-подробно за характеристиките на родарите, за тяхната култура, традиции и ще засегна и техните проблеми. Моята цел е да дам истината за този честен, трудолюбив народ родари, с чието труд е била построена съвременната България, която за съжаление в днешно време се ограва и разрушава. Но това е друг проблем. Фактически съм си поставил задачата и целта с осветляването истината за родарите най-накрая да получат тяхното достойно полагащо се място както в българското общество, така и в почти всички общества на балканските държави, където живеем. За сега ще ви кажа довиждане и очаквам с голям интерес вашите въпроси и коментари, като ви призовавам да се абонирате за този канал, както да харесвате, за да може повече да можете видеята ми да бъдат налични, за да можете да ги гледате в YouTube. За сега ви казвам довиждане и до нови срещи.